На 22 септември 2023 г. Националната асоциация на медиаторите в партньорство с Столична община, район Лозенец, организира събития на открито на тема "Открито за медиацията" по проекта "Открито за медиацията – медиацията в полза на общността". Проектът беше осъществен с финансовата подкрепа на програма Европа на Столична община. Добре дошли на нашето събитие – Информационния ден за медиация. Бързам да дам думата на госпожа Елена Гунчева, председател на управителния съвет на Националната асоциация на медиаторите, да открие официално днешния ден. Тъй като вчера беше Световният ден на мира, а днес е Денят на независимостта, преценихме, че за българите започването и развиването на нова култура на общуване всъщност минава точно през тези два символа – мир и независимост. България, за разлика от много други страни, които празнуват Деня на независимостта си, се отбелязват с този ден въстание, революция, някакви такива събития, докато при нас нещата са се развили по друг начин. След едно освобождение след Руско-турска война са ни трябвали 30 години, за да направим крачката към независима държава. Това до някъде по принцип е логично, когато човек иска да създаде своята лична независимост. Първо се стига до някакво осъзнаване, изминава се един път. И така е и с всички хора, които искат да използват медиацията в своя живот. Трябва първо да помислят те как говорят, те как се обръщат към хората и след това лично осъзнаване, след приемането на мира в себе си, всъщност можем да стигнем до мир и навсякъде около нас. Затова смятам, че днешната ни среща е изключително важна и символична. Символична е, защото ние имаме нужда да общуваме по-добре. И в Деня на независимостта можем да осъзнаем, че правото на всеки свършва там, където вече са нарушени границите на другия. Благодаря ви, че сте тук, да честваме и празник на медиацията в район Лозенец. И за това бих искала на това откриване да дам думата и на кмета, господин Павлов. Много благодаря за това чудесно събитие, за това, че така имаме повод да се видим. Разбира се, първо честит ден на независимостта. Както каза госпожа Гунчева, независимостта е хубаво нещо, но тя идва и със своите задължения. И свободата идва винаги със своите отговорности. Откакто съществува човешкия род и откакто всъщност живее в градове, всъщност умението да се живее заедно е един от белезите на цивилизацията. Колкото по-добре хората живеят заедно и умеят да живеят заедно, за толкова по-цивилизовано се смята дадено общество. И разбира се, точно там, където става дума до преминаване на граници, на влизане в границите един на друг, точно там понякога има разногласия. Когато има разногласия, ние трябва да знаем как да ги решим, за да продължим напред. Медиацията, слава Богу, е една от тези практики, които навлизат в България. Надявам се все повече. Тези проекти, които ние се занимавахме до сега, те показаха, че има нужда от медиация. Разбира се, обществената промяна никога не идва толкова бързо, колкото ние искаме. Нито толкова сигурно, нито пък така толкова ясно, но тя идва. И аз вярвам, че ние така, като продължаваме да правим усилия в тази посока, постепенно и ще постигнем нужните резултати. След откриването на събитието, открито за медиацията, за втора поредна година бяха раздадени наградите "Посланик на медиацията". Наградите се връчват на хора, които са направили много за медиацията и нейното популяризиране, но те самите не са медиатори. Наградите "Посланик на медиацията"
бяха връчени на кмета на район Лозенец, господин Константин Павлов, госпожа Майя Гешева и госпожа Лилия Генова. Четвъртата награда беше за госпожа Паулина Костова, но тъй като тя отсъстваше, наградата от нейно име получи Керачка Михаел. След като бяха раздадени годишните награди посланик на медиацията, се проведоха и събитията Медиация на открито, ролева игра среща на гражданите с медиатори. Добре, доколкото разбирам, проблема е основно липса на комуникация относно цветовете, което сте доволна. От ваша страна е липса на заплащането за времето, което сте прекарали, въпреки че не са съгласни. Да. Договор, който сте ни представили, който сте избрали, пише, че трябва да има две безплатни проби. Може ли да ми кажете дали те са случили и какво се е случило точно в тези проби? Ами, реално трябваше да има тези две проби, но ответната страна, когато видя цветовете на костюмите, просто не искаше дори да ги пробва, не искаше да ги види. След като двете страни се разбраха помежду си, подписаха и своето двустранно споразумение. През целия ден бяха проведени още няколко ролеви игри, през които гражданите успяха да научат повече за работата и ползата от медиацията. Малко по-късно имаше и прожекции на филми за решаване на спорове с медиация. Събитията през целия ден целяха да представят медиацията като достъпна и полезна услуга на гражданите, да повишат осведомеността им за нея и да стимулират децата и младите хора да изберат добрата комуникация, общуване без агресия и разрешаване на спорове по мирен и конструктивен начин. По този начин се работи директно за осъществяване на европейските публични политики на местно ниво, водещи към повишаване на качеството на живот във всички възможни аспекти.